Мисля, че периода е идеален за този ритуал. Той е мъртво листо и е уникално да се направи. Ако примерно сте някъде на разходка или отивате към среща, няма значение и просто падне, понякога пада на рамото, понякога на косата, няма значение, понякога пред вас, пред очите ви пада такова листо. Не е значение какъв цвят е, периода е точно такъв за падане на листа и е уникален този ритуал, който ще го дам. И той се казва мъртво листо. Както това листо е мъртво, така и всички магии умъртвявам, които блокират свръхестествените способности, екстрасензорните способности, сила мага. Така както магията е жива, така и се съживяват, събуждат, активират потока на целителство в ръцете, енергията и силата на способностите на дара за свръхестествени способности и екстрасензорни способности, както и магическата сила мага, воля, вяра, надежда, любов, силата, енергията и способностите и на словото. Така да бъде. Активира се в това въплъщение. Бързо, лесно, леко, безопасно и безплатно. Без психически проблеми след отваряне на третото око. Ще закопая това листо в земята и всичко, което е казано, ще се сбъдне. Затварям портала, скривам следите си, закопавате го, давате откуп и се заминавате без да се обръщате. Разбира се, не забравяйте да сложите просто хиксче във въздуха. Или може, нали, с пръчка да направите кръг и в самия кръг да направите хикс с дясната ръка и да кажете думичките, че затваряте портала и скривате следите. И общо взето това е. Успех!